Търговски бизнес център Метро Сити е търговски център с локално значение за младост. Голямото му предимство в сравнение с другите търговски центъри сме да твърда, че за рамките на България няма друг търговски център, в който да има предвидена топловръзка с метрото и за наше щастие до края на годината 14-та метростанция, с която ние ще се свържим директно в ниво -1, ще започне до края на годината строежа и до 2013 ще е готова. Това е една от главните причини, поради която интересът към нашата сграда е голям. Вече почти офис секциите са запълнени, разполагаме с 2 офис секции, търговска част, която ще бъде официално открита на 1 септември. В момента се работи и по запълване на магазините. За района на младост нашия търговски център е ключов. В момента е изгодно да се инвестира в нашата сграда, защото пазара на имоти всички знаем, че е труден и цените не са на нивата преди кризата, но мога да кажа от опит, че към момента търсенето е добро при нас и мога да кажа, че момента за инвестиция е един от най-добрите, защото това е една от индикациите, че кризата е към края си – търсенето. В момента има търсене за закупуване и за наем и въобще пазара се раздвижва. Цените, естествено, при наличие на метростанция, при всички положения, кризи или не, ще скочат, защото информацията, която имаме от Метрополитен е, че човекопотока на ден ще е между 4 и 5 хиляди души. Отделно знаем, че имаме 3 жилищни входа, хора, които постоянно си живеят тук, служители, които ежедневно идват и работят, 170 магазина разполага търговски център. При всяко едно положение цените ще върват нагоре. Търговски бизнес център Метро Сити се намира в началото на Младост 3, на граница с Младост 1А. Адресът е Александър Малинов 51. Другото, което ще помогне за развитието на района е, че успоредно с построяването на метростанцията, Малинов ще бъде разширен с още едно платно в двете посоки, т.е. 6 платна. Трафикът ще бъде изключително облегчен от метрото, защото то не само при нас ще бъде изградено, а ще бъде изградено от посока бизнес парк, младост и ще стигне до околовръстното шосе, което гарантира доста голямо облегчение от трафик и удобство за пътуване с градски транспорт. Също мога да кажа за района на младост, че самите хора, които живеят и работят като потребители, са доста добра таргет група, защото първо възрастовата граница е добра и наблюдаваме, че тук живеят и работят платежоспособни хора. Сградата е многофункционална, има 3 жилищни входа, 2 офис входа, между тях се намира търговския център, който е от 170 магазина. Офис секциите в момента са най-развити, като имаме 70% запълняемост. Интересът към тях е може би най-голям, защото и цените така са приемливи за качеството, което предлагаме. Смея да твърда, че и магазините вече доста сме напреднали с тях, а апартаменти отдавна няма. Разполагаме с 2 нива подземен паркинг, 240 паркове места. Метростанция Младост 3, тя се намира точно на 5 минути пеш от тук. В момента общината работи по инфраструктурата около нея, защото метростанцията самата е готова, но инфраструктурата все още не е и се работи по този въпрос. В кратки срокове ще бъде готова. Тоест ние в момента сме достъпни с метро.